Which process is not limited as long as the substances of the systems. There is the discussion elements to the cellular. A célula vai aglutinação, coletivo vai brigando again, to consider as naturalists that are not necessary. Constante esse protein director, para which is not necessary to pure level application. Both is in the process beyond the beginning that calculator, that's what is going on the investment. For the most analysis in the investment, it's for the scope of the local knowledge. General development of the best using the summer, the beautiful final, and e cuidar que nós não colocamos todas as coisas para que os chicos estejam bichos para nós. Você vai se ver como estudar como estuda por uma milhão de campanhas. Isso é multiplayer, that's what you should do resultado, exclusivo da minha essa história do corpo eles mesmos, que o gene único é profunda, já tem uma medida com uma cultura e a cultural do sistema. A história está interessante, e a sistema do tempo. Давайте добавим шоу. Следващия час половина ще опитам да изобразявам това, което нас ми беше интересно в последните 3 години. Ще представим до кой год пред публика въобще резултатите от нашето изследване, което се случи миналото лято. 61 човека бяха изследвани с този апарат, който виждате там. В залата има няколко от тях, които са живи и здрави, надявам се. Не са доставали да изследването. Имаме също така награди на подобни време за наблюдателност и за национални задания, свързани с мозъчни усилия, които са надяваме да спечелите. И така нататък. Много и сериозно се готвим за тази презентация, се надявам сега да възможно най-добре начин да ви представим това, което се е случило през последната година. Започваме с нещо много важно, много предупреждение. Възможно да гледаме от себе наука. Ние го обещаваме, че умишлено няма да разделитаме, съзнателно няма да се гледаме, доколкото разделено това нещо, но ако се случи, няма възможно, че от всяка наука, всеки учен е понякога склонен да дарите към себе наука, така че ги предупреждаваме. Следното предупреждение на презентацията е по-малко позициониране, тъй като така европейската директива не е нужно при презентация, но при телевизия и кино, когато има такова. Трябва да се спомена в началото и края. Така че пред презентации да те можем да правим това, което ние правим сега. И по същество, преди 2 години има презентации в Европейския съвет, в залата на Европейския съвет. И там се показват много неща, бъдещи реагиране на това, което ще се случва. И те тогава ползвателя поради презентацията някакси не стигна на времето. Преди 2 години някакси бяха стигнали до шутки, сега да тук да продължим. Както казваме преди 2 години, това морковия ред, ето се наедаха. Когато се рождане, казваме маркетинга, тези, които са учили маркетинг, и особено при мен, но знаят много добре как работи маркетинга. След това мероприятия, нещо много важно, особено управлението на състезателните предприятия на маркетинга, скрита реклама,
25 към какво е такава част от такава влияние върху съзнанието на хора. Какво е правителна реклама, какво е модерната глава и на отразяване на Европейския съюз? Какво е маркетинг? Резултати, анализи, изводи и така нататък. Започвам от тук. Основната цел на маркетинга е... Кой ще каже? Рекламата ли казахте? Не е рекламата. Да продава. Искам да чуя и други отговори. Има ли други опции? Да увеличава приходите, това е може би най-точното от тези, които чух, печалбата. Това е смисъл на бизнеса. Всеки бизнес работи за печалба. Маркетинга е инструмент на бизнеса, т.е. той е един от начините, с които фирмата да постига печалба. За да се случи печалбата обаче има един такъв проблем. Всеки, който прави бизнес, иска да вземе парите от джоба на потребителя. Това е истината. Ако аз имам в моя джоб 100 лева, всеки, който прави бизнес, се старае да вземе моите 100 лева от джоба ми. По какъвто и да е начин. Дали ще ми ги вземе за ток, за парно, за храна, за дрехи, за нещо друго. 100 лева са ограничено количество пари, а всички, които искат да вземат мои 100 лева, са неограничено количество фирми. Значи това е едно условие и всеки, който прави бизнес, трябва да се съобразява, да го има предвид. И естествено битката за потребителя е точно за битката за джоба на потребителя, по-точно да се каже. И естествено, от другата страна, трябва да внимавате, че вашите конкуренти също се борят за 100 лева на потребителя, както и вие се борите за 100 лева на потребителя. Тоест имайте предвид, че вашите конкуренти ви гледат лошо. Ако правите бизнеса, сигурно ще го разберете още първия ден. От другата страна, самия потребител, който има 100 лева в джоба, той трябва да ги даде за нещо или за много неща. И ако отида да си купи бира и като този потребител така попадне сред стени от бира и никой от тези марки, никой от тези брандове не му е познат, съм сигурен, че много трудно да си избере някой от брандовете бира. Може би ще ги избере по дизайн, по цена, по количество, по стил. Така че по условие приемаме, че маркетинг работи за печалба, потребителите от своя страна реализират печалбата на компаниите и ние, за да спечелим печалбата, трябва да убедим потребителите те да ни дадат своите пари на нас. Това са условни начала в маркетинга. Още ползи, а не стоки. Тоест, маркетинга е прието за аксиома, че потребителят купува ползите, а не стоките. Тоест, той си купува решение на проблема, купува си резултата, а не самия продукт. Или, както казва Theodor Levitt, хората купуват средла, а не дупки. Съгласни ли сте? Тоест, потребителят не си купува пробиваща машина, средла, кабел, гаранция, сервис, ами си купува резултата от машината, която си купи. В случая пробиващата машина. Ревлон отдавна са осъзнали това нещо и Чарлз Ревсън, бивш президент и основател на Ревлон, казва: в заводите произвеждаме козметика, в магазините продаваме надежда. Тоест, те приемат, че козметиката е средство да се постигне надеждата. Не те чух. Не чувам. Извинявайте. И пак се връщаме до възприятията. Един от основните принципи на правенето на бизнес е условието за управлението на възприятията на потребителите. Или казано с други думи, маркетинговото позициониране, което е място, което един продукт, една идея, един човек заема в съзнанието на хората, се отнася до това как той се възприема от потребителите. Т.е. фирмите се стремят днес да управляват възприятията, а не самите продукти. Важно е как потребителя възприема продукта, а не какъв е той. Това е един от изводите, който показват и изследванията на реклами. Малко няколко думи за сетивата, като начин, през който ние чрез сетивата ние обменяме информация. Изследване на Tübingen University в Германия с продължителност над 20 години, обхват хиляди хора, показва, че има намаляване с 1% за всяка година намаляване на сензорната чувствителност на хората през последните 20 години. Тоест хората средно, особено децата, които са родили, да кажем, преди 20 години, сега
Не, по друг начин. Ако едно дете се роди сега, то ще има 20% по-слаба сензорна чувствителност, отколкото едно дете, което се родило преди 20 години. Това показват техните статистически значими данни. И съответно, те се опитват да достигнат до извода, че изследователите се опитват да достигнат до извода, че сегашните деца са 20% по-неосъзнати за околния свят, за това, което се случва около тях. Тоест, по-трудно можеш да повлияеш на тези хора. За да повлияеш на тези хора, ти трябва да използваш много по-силни стимули, по-ярки цветове, повече избухвания във филмите и в клиповете, по-силен звук, по-силни контрасти между цветовете, тъй като сетивата са по-слаби и ти трябва да пробиеш през тази защита, която естествено се случва през последните години. Дори изследователи стигат до извода, че при допир сега родените деца с много по-слаба чувствителност на допир, не само зрителните сетива, но и чувствителността на допир е по-слаба от тази преди време. Друг пример от това изследване е разпознаването на нюансите на червеното. Преди 20 години хората са разпознавали около 360 нюанса на червения цвят. Сега изследването показва, че сегашните деца разпознават едва 130 нюанса на червеното, който води, така стигаме до извода, че това е наистина голямо нарушение на сензорна чувствителност на зрението. А това вече води до проблеми при комуникациите, промяна на начина на комуникация и на сигналите. Много популярен пример е кубът на Некер. Може да сте го виждали. Кажете ми сега как виждате червената точка, къде е? Къде се намира? Вътре в куба или извън куба? Как я виждате вие? Вътре, някой казва вън. Има ли един отговор само? Това е субективността на сетивата, колеги. Ако искате, може да я видите вътре, ако искате, може да я видите вън, а може и постоянно да превключвате. Интересно е, че американски изследователи са използвали това. Между другото, този пример е от 1930 година. Един швейцарски кристалограф го е създал, за да покаже още тогава, че е забележил, че има субективност на зрителните възприятия. И днес американски изследователи направили следния експеримент. Питат хората къде виждате червена точка. И те, да кажем, повечето казват, виждаме отвън, извън куба, на върха. След това те им казват, добре, но искаме, ние ще ви дадем награда, ако следващия път първо видите точката вътре, а не вън. И им дават награда предварително и казват сега къде я виждате. След като ти си получил награда и си ти казали, че правилно е да виждаш точката вътре, от сега нататък винаги, когато ги питат, те виждат точката само вътре. Може да е след 1 година, след 5 години, винаги, защото си получил стимул за това, т.е. получил си някаква награда за твоето, когато възприятието ти вече е форматирано по този начин, от сега нататък то си остава такова. Този извод, колеги, е много важен, тъй като при рекламата това работи абсолютно, постоянно, винаги и безкрайно. Това, което ви казвам сега. Още една задачка. Можете ли бързо да намерите къде се намира буквата О? Добре. А сега? Бързо. Кой е вия пръв? Добре. Добре. Малко повече време ви отне, защото между букви да намериш буква е по-трудно, отколкото между цифри, нали така? Ето това е един такъв малък пример с когато стимул е достатъчно силен или контрастен, той много по-ярко се вижда. Когато е между цифри, между 10 цифри и една буква да има само, тя изпъква. Но между буквите е много по-трудно. И стигаме до рекламата. Това е едно последното определение на Американската маркетингова асоциация за реклама. Те от време на време променят дефиницията за реклама. Те казват, че това е публикуване съобщения, убеждаващи послания в медийното пространство и така нататък от организации с или без стопанска цел, от хора, църквата, дори правителство и така нататък, които трябва да убедят даден целеви пазар в нещо, най-общо казвам. Тоест да променят мнението, да го форматират по някакъв начин. По-популярно и по-кратко е това определение. Рекламата е всяка платена форма на нелично представяне на идеи, стоки и услуги от страна на явен спонсор. Тоест всеки път, когато някой е платил за нещо, това е явно, регламентирано, това може да се нарича реклама. Каквото и да е то. Както и да изглежда, където и по какъвто и канал, рекламно носител или средство да е преминало. И бързо тази задачка показва много добре как работи рекламата. Изберете си, имате 5 секунди да си изберете една карта и да я запомните. Готови ли сте? Добре. Сега компютърната програма, която прави този трик, сега тя ще обработи малко информацията, която събра от вас и ще направи така, че вашата карта да изчезне.
Така ли? Тук ли е вашата карта? Предполагам, че всички не се хванаха на номера. Но това е трик, който се използва от илюзионистите, от тези, които се занимават с шоу бизнес, които правят музикални клипове, телевизионни предавания и всякакъв друг бизнес, шоу бизнес, свързан с визуални изкуства. Дават ви една насока, в която ви убеждават, че е така. Първо ви казват, това е правилното, както с клуба на Некер, това е правилното, ето ти наградата. И когато ти вече си сигурен, че това е правилно, сега нататък ти знаеш, че добрия прах за пране съдържа активни сини частици. Ако не съдържа активни сини частици, значи не ми говорете. Не е добър, със сигурност. Ето един такъв пример. Think different, мислете различно. Пример е много добър, тъй като дълги години Apple се рекламират и все още използват това мото, мислете различно. И след като те вече са ви убедили, че Apple ви кара да мислите различно, значи те са различни по условия. След като те вече са ви убедили, сега можем да стигнем до извода, че само ако мислите различно, ще установите, че ние сме различни. Защото ако не мислите различно, а мислите нормално, като за всички такива продукти, няма да видите никаква разлика. Тяхните продукти правят същите неща по малко по-различен начин. Но тъй като те вече 30 и няколко години влагат пари, енергия, усилия да ви убедят, че те са различни, ние сме различни и ние вече ги виждаме като различни. Дори и да не са. Пак казвам, нищо различно не правят техните продукти, по малко по-различен начин правят някои неща, не всички. Това е голямата разлика. Продуктовото позициониране. Има разлика между позициониране на продукт и продуктово позициониране. Позиционирането на продукта е когато продукта вземе някакво собствено място в съзнанието на потребителите. Кой е най-сигурният автомобил? Някой казал Saab тук отпред, Volvo и други. Има 2-3 марки или брандове, които са най-така утвърдени в това отношение. Тоест хората вярват, че е така. Не знам дали е така. Просто те са вложили, примерно Volvo, над 40 години инвестират в сейфти категорията. И това е позицията в тяхното съзнание, т.е. нашето съзнание, тяхната позиция сейфти. Докато продуктовото позициониране е това, което ние виждаме дали като скрита или като явна реклама в клипове, телевизия, кино, къде още. Най-често в тези носители. Скритата реклама е много интересен феномен, тъй като тя е регламентирана първо от една европейска директива на Европейския парламент и второ, всяка държава, както и в България, си има отделен регламент. Според директивата Телевизия без граници на Европейския парламент, скрита реклама не съществува само единствено, когато не е направено плащане за излъчването й. Тоест, когато е направено плащане за излъчването й. Тоест, винаги, когато аз съм платил, това не е скрита реклама. Може да прочетете, в България има две ограничения за скрита реклама, които не могат да се включват като скрита реклама. Това са лекарствата, които се продават с рецепта и тютюневите изделия. Всичко друго е разрешено, някой плаща, друг приема парите и включва продукта като скрита реклама. Имаше интересен казус в Гърция, една телевизия, следваше друга телевизия и така нататък. Интересно е, че в Германия остава все още скритата реклама забранена. Тоест в Германия не приемат Европейската директива Телевизия без граници, не я признават и все още при тях е забранена. И по този начин филмите като всички филми за Джеймс Бонд остават забранени за излъчване в Германия. Тъй като те са пълни с продуктово позициониране, както знаете. Бюджетът им се формира основно от това. Резултатите показват, че ние запомняме основно брандовете, които са някаква интегрална част, силно свързани с сюжета на клипа, на филма или на събитието. Тоест, ако случайно през кадъра мине някакъв автомобил, това едва ли ще ни направи впечатление и едва ли ще се приеме за скрита реклама. Но ако водещите постоянно пият минерална вода, определен бранд и споменават за този бранд и това по някакъв начин е важно за тях, това вече ще ни направи впечатление и ние ще го приемем като работещо нещо. Така че това е едно от, може би, най-важното условие за прилагането на скрита реклама, която е законна, както знаете, е това тя да бъде свързана с сюжета на филма. Не случайно Омега и БМВ общо дават $70 милиона са инвестирали $70 милиона в филма "Винаги ще има утре", има филмите за Джеймс Бонд, тъй като те знаят, че това работи. Главният герой винаги гони или бяга с БМВ, винаги часовника му Омега е с някакви високотехнологични добавки и това му помага за сюжета. Тоест не е нещо случайно появило се във филма, тъй като така тези милиони няма да имат ефект.
И стигаме до 25-я кадър, който е нещо като скрита реклама, нещо като явна реклама. Зависи как ще го тълкуваме. Първо, 25-я кадър е едно от най-популярните психологически страшилища на киното, телевизията, клиповете в интернет. Преди време руски учени установиха, че има един център в мозъка, според тях, в който се съхранява съхранява цялата информация, която влиза като 25-ти кадър в нашето съзнание. Сега трябва да ви питам, знаете ли какво представлява 25-тия кадър? Аз съм си подготвил тук едно обяснение, може някой да знаят, може не. Това е първия пример, първото изследване, което е направено да проверят дали работи този 25-ти кадър. Американският психолог Джеймс Лайкъри прави интересен експеримент още през 1957 година по време на документален филм, пълнометражен документален филм в кино. На всеки 5 секунди, по една 3000 от секундата, с допълнителен апарат прожектират върху документалния филм, прожектират две словосъчетания. Пийте кока-кола и яще пуканки. Една 3000 от секундата през 5 секунди. Това е за час и половина, може да сметнете колко появявания са. И след сеанса е интересното, че това вече така са проверили, че работи или че съществува 25-ти кадър. Интересното е, че вижте, има 18% увеличение на продажата на кола и 57,8% увеличение на продажите на пуканки. При всички други филми, документални, игрални, няма такова увеличение. Човека е видял, че работи, след това е изследвано много с по-добра техника и вече знае много за 25-тия кадър. 25-тия кадър като чист такъв инструмент, той може да се използва само в киното. Аз сега ще ви покажа два примера, един в телевизията, един в киното. В телевизията 25-ти кадър не може да се интегрира толкова невидимо, колкото в киното. Киното, когато гледаме кино, ние виждаме 24 кадъра, които минават пред очите ни, 24 снимки, които се смеят пред очите ни за една секунда. И така ние добиваме представа, че това е нещо, което се движи, като в реалността образ. В телевизията виждаме 25, 29 или повече дори кадри, зависи от формата. И там, когато интегрираме една 25 или една 29, тя се вижда съвсем малко, но все пак се вижда и хората могат да видят, че има нещо скрито. Тоест, така наречените замърсени кадри присъстват там. Първо ще ви покажа пример за 25 кадъра интегриран в една реклама. Сега, преди да го пусна, е важно да ви кажа това. Първо опитайте се да видите по време на рекламата какво има на 25-тия кадър. Тя ще се появява за съвсем малко. На всяка секунда по един допълнителен кадър ще има различен, извън сюжета. Второ, търсете скрития кадър. Това е задача за наблюдателност и ако някой от вас още при първото показване види скрития кадър, ще получи една от нашите награди. Между другото, наградите са тематични. Биология на купуването, основи на невромаркетинга, най-популярната книга и в света и преведена на български. Книгите са от нашите приятели от издателство Изток-Запад и са за вас, за трима от вас. Така, пускам, гледайте скрития кадър и търсете още по-скрития. Той е само един. Искам да ми кажете какво има на този един. Някъде из цялата реклама. Не на всички скрити. Извинявайте. Спирам го. За съжаление, забива нещо. Само секунди. Не. Ясно е, че е Пепси, но само извинявай да видя дали нещо мога да затворя, така че да върви по-леко. Нещо му тежи на компютъра. Пепи.
На всяка секунда има по един скрит кадър, той се видя ясно, тъй като там заби естествено. И имаше един още по-скрит, той остава за сега. Остава скрит, да, остава тайна. Добре, продължаваме нататък, ще имаме и други варианти за задачи. Но поне видяхте как работи. И ако на вас ви пусна такова нещо по телевизията, сигурно ще го видите. Поне се предполага се, че ще го видите. Той се вижда при равни други условия. Докато в киното, ако върху образа ви прожектира друг образ, който е надпис или нещо подобно, там е съвсем различно и е много по-вероятно да не го видим. Руски изследователи са стигнали до резултати, че те имат такава техника, техния СЕМ, не знам как се казва, има техника, която следи така наречените скрити замърсени кадри в филми, реклами. И те са стигнали до извода, че все повече и повече изумяваме всички игрални филми буквално гъмжат от скрита реклама. Интересно е, че според тях 25-я кадър се запаметява в този така наречен склад в дясната задна част на мозъка, която е зрителна, където се обработва зрителната информация и е с размерите на миниатюрно зранце. Другия пример, който, тъй като нямаме кино тук, ще ви покажа един ефект, който е бил тестван в киното, така наречения After Image ефект. Вижте, самия клип ще разкажат, стига да се вижда. What do we see when we look straight at the sun and then close our eyes? That's right, a bright, moving disk. It lasts several seconds. Every child knows this after-image effect. We used the after-image effect for a completely new brand experience, for the first advertising commercial that doesn't use a directly visible logo, but by doing so, generates a more intensive connection to the target group. We developed a cinema ad for BMW motorcycles that turns spectators into astonished fans. It does this by using an after-image of the brand to literally get inside people's heads. Here's how it worked. While the cinema ad was playing, we illuminated the BMW logo with a harmless photo flash onto the audience's eyes. The audience at first only perceives a bright flash during the ad. However, when they were asked to close their eyes at the end of the ad, they were surprised to see the BMW logo as an after-image. Here is the original ad. Everyday people ask me why I race. Why I take a turn at 200. Why do I go full power? I always give them the same answer. I am living my dream. What dream, they ask. Just close your eyes, I say, and look deep into yourself. Maybe it's your dream, too. It's in you. Close your eyes, and you will see it. Close them now. Close them now. За съжаление няма да го видите. Просто тези, които са били в киното, ще го видяли само. Ето. Von dem Rennfahrer und am Ende, nachdem er sagt, close your eyes, war wirklich toll. Ich habe BMW gelesen, habe mich sehr beeindruckt. Also dann kam irgendwie der Blitz und so, dann habe ich die Augen zugemacht und im Endeffekt, erst waren so scharfe Konturen und dann ist es richtig irgendwie so ins lila, grüne irgendwie so weglaufen. Also war stark, cool.
Въпроси? Да. Ето това е едно приложение на 25-я, 29-я или 24-я кадър. Не знам дали обърнахте внимание, когато се сменяха кадрите когато имаше смяна на кадрите, имаше много такива допълнителни, много за кратко появяващи се кадри. Ето това е въздействието, което отзад мига зад екрана и ние получаваме After Image ефект BMW, като затворим очи, но в случай няма да стане. И сега, колеги, за потвърждение на руските изследователи, това, което те са открили, ще ви пусна една съвременна реклама, която върви по телевизията в САЩ в момента, която според всички източници е пълна с скрити, замърсени и допълнителни кадри. Предполагам, че ги видите. Imagine a small American town 2 years from now if Obama is re-elected. Small businesses are struggling, and families are worried about their jobs and their future. The wait to see a doctor is ever increasing. Gas prices through the roof, and their freedom of religion under attack. And every day, the residents of this town must come to grips with the harsh reality that a rogue nation and sworn American enemy has become a nuclear threat. Welcome to a place where one president's failed policies really hit home. Welcome to Obamaville. More than a town, a cautionary tale. Coming soon to ricksankaram.com. Както казах, скрита реклама не е тази реклама, за която е платено. Хората са платили. Какво има в скритите кадри, щом не е нещо, което да води подстрекава към насилие и така нататък според техните закони, значи е разрешено. И пак тук може би видяхте, когато се смеяха кадрите, имаше ни такива много бързо появяващи се единични кадри. Това е 25-я или 29-я кадър в съвременното му изражение. И сега няколко думи за сравнителната реклама. Сравнителна реклама е стратегия, при която съобщението сравнява 2, 3 или повече, да кажем 2, 3 или повече бранда от една категория. По някакви тяхни характеристики, най-общо казано. В България имаме закон за защита на конкуренцията. Според член 43 алинея 1 от закона, сравнителна реклама е всяка реклама, която пряко или косвено идентифицира конкуренти или предлаганите от него стоки и услуги. И сравнителната реклама е разрешена когато, според закона. Член 43.3, когато сравнява обективно една или повече характерни черти на стоките и услугите, които са съществени, сравними, представителни, проверими, доказуеми и така нататък, т.е. да може обективно да се сравняват, да може да се провери сравнението. Точка 4 не води до объркване на един бранд с друг бранд, т.е. незаконно е, ако аз заблудя, че направя логото, мотото и цветовете на моя бранд да приличат като тези на някой конкурент. Това е незаконно. И пета точка не води до дискредитиране, опетняване на конкурента, най-общо казано, което е проблем. Проблем е, тъй като точка 3 разрешава сравнителната реклама. Както виждате, сравнителната реклама в България е разрешена, когато обективно сравняваме един бранд с друг бранд или други брандове. А точка 5 казва, че това сравнение не трябва да води до дискредитиране, опетняване на конкурентния бранд. Притеснително е това, че когато се прави сравнителна реклама, когато аз казвам, че тази книга е по-добра от тази книга, аз, за да кажа, че тази книга е по-добра и вие да ми повярвате, трябва да изтъкна някакви нейни предимства, някакви нейни характеристики, да кажа, че тази книга е по-хубав дизайн, да кажем, от тази. И аз да ви убедя в това нещо. Но винаги, когато го правиш това, дори да е сравнимо, проверимо, доказуемо и така нататък, винаги, когато го правиш, ти опетняваш този бранд, който е с по-слабите параметри. Иначе ти не би се сравнявал, не би използвал сравнителна реклама, ако си по-слаб в нещо. Не така. Кой ще каже, аз съм по-добър, пък всеки ще знае, че не е така. Това няма да бъде в своя полза. И има един такъв момент, че реално закона разрешава, както виждате, точка 3, а точка 5 забранява. Тъй като разрешено е, но не е възможно да го направиш по закона.
хем е разрешено, хем е забранено. Парадокс, за съжаление. Да, това пише в закона. И затова в България нямаме истинска сравнителна реклама, тъй като никой не може да, кой би се сравнявал с друг и да каже, аз съм същия като него или малко по-слаб съм от него. Или, моля? Там при това, което казвате, има винаги половин стотинка да е, но винаги някой е по-добър от другия, за да го прави. Но, пак казвам, ето, може да видите закона, има комисия за защита на конкуренцията, която следи и глобява в такива случаи. Ето един типичен пример за сравнителна реклама, там където има малко по-ясни правила и закони. Да катастрофираш с Volvo е напълно безопасно, ако при рекламата си седнал в Saab. Извинявайте, при катастрофата си седнал в Saab. Проблем нямах дори в България, защото никой, предполагам, няма да сблъска двата автомобила 100 пъти, примерно. И да каже, бе, май не сте прави. Съмняваме се, че тестовете показаха, че не сте прави. Никой не може да докаже, че не е така, най-малко. Другия вариант да се прави сравнителна реклама е, когато казваш нещо, което не може да се провери. Какво да кажем? Нашия автомобил е най-стилният в своя клас. Кой експерт ще каже кой автомобил е по-стилен от другия? И кой съд ще приеме това с доказателство и ще осъди някой, който не е прав? Съгласни ли сте? Кой решава, че лилавият цвят е модерен това лято? Някой преди 2 години в Милано или в Париж, който се занимава с това нещо, казва, лилавият цвят ще бъде модерен след 2 лета. И ето сега лилавият цвят е модерен. Това е субективно, непроверимо, недоказуемо, неуловимо от закона, ако искате така го разберете. Друг пример е когато се сравняваш с двама конкуренти. Ако си достатъчно смел. Там, където, това е място, където собствениците на BMW и Volvo решават да си купят Saab. Това е, казвам, ако си достатъчно смел. Ако не си достатъчно смел, казваш, нашия прах за пране съдържа повече активни сини частици от обикновените прахове за пране. Тоест, тези, с които се сравняваш, са обикновените прахове за пране. Кои са обикновените прахове за пране? Това няма дефиниция, не е ясно кои са. И от друга страна, какво означава съдържа повече активни сини частици? Мен това нищо не ми говори. Не ми казва каква е ползата от сините активни частици. Не така. Маркетинга е важна ползата, а не продукта. Въобще за потребителя е така, не за маркетинга. И ако си най-смело, може да направиш и така. Nissan Leaf се сравнява с всички от своя клас, като не само електромобили. И може да видите, че Nissan Leaf електромобил минава с $1, изминава 38 мили, Hammer за $1 изминава 4,8, Chevrolet 6,1, Ford 8,5 и така нататък. Ако някой не вярва, нека да провери, да сравни и да ги съди. Щом са го направили така, предполагам, те са сигурни, че е така. Показват това, за което са сигурни, че няма да бъдат санкционирани. Предполагам, че ако имат някакъв недостатък, няма да го направят така, въобще няма да говорят за него, което е нормално. И два примера имам, които са много популярни за сравнителна реклама. Тези, които знаят и могат да правят сравнителна реклама, правят така. Good night, gluttony. A farewell long awaited. Good night expected. Good night outdated. Good night fluffy. And good night stuffy. Good night old luxury and all of your wares. Good night bygones everywhere. Good morning illumination. Good morning innovation. Good morning unequaled inspiration. Съжалявам, че не се видя добре. Сравнителна реклама на Audi срещу Mercedes, където казват Good night old luxury и показват Mercedes и след това добро утро на иновациите, на новите технологии и показват Audi накрая. Интересно е, че е направена така, че никой да не може да ги съди. Това е много важно, когато се прави сравнителна реклама. Кой съд ще каже кое е old luxury и кое е иновации, нови технологии,
ще бъде доказано и ще бъде прието от съда, че е така. Разбирате ли? Повечето компании, които не са сигурни, че са в нещо най-добри или по-добри, търсят нещо, в което е непроверимо, недоказуемо, несравнимо, стил, дизайн, разни такива неосезаеми характеристики, по които може да се сравняват. Добре, няма да пропускаме другия клип. И сега няколко думи за това какво е невромаркетинг. Както виждате, Любов вече е включена и дори може да видите нейната мозъчна активност на втория екран. Нали си добре? Има, може да видиш и ти. Тя пита, има ли мозъчна активност? Ето така изглеждаха нашите... Да. Може ли да Стилян да включим? Да, само няколко думи да кажа. Значи 9 електродни позиции съм сложил да се виждат. Очевидно съм се справил добре с едното ухо, но не и с другото ухо, така че 50-50 може да видите как част от каналите са с по-голяма амплитуда, други са с по-ниска амплитуда. Но така или иначе, горе-долу, не горе-долу, ми така изглежда една електроенцефалограма. За това, което прави в момента Любов и движи се непрекъснато, тя прави мимически движения, т.е. има по-високочастотен шум. Но в момента, в който се успокои, за да стане да мърда, нещата вече съвсем ще придобият една по-стандартна картина. Ако искаш, можеш ли да мигнеш с очи няколко пъти? Може да погледнете долу, един от долните канали, всъщност това си очните движения. А най-долу се вижда нейната пулсова вълна. Всъщност това са параметрите, които и ние сме записвали и сме анализирали в проект по невромаркетинг, но сега оставим Станимир да продължи и като се включи, вече ще ви разкажа допълнително. Няколко думи само за това какво е невромаркетинг. Говорихме вече за маркетинг, за основните видове реклама. Невромаркетинга може да приемем, че е нова област в маркетинга, но е по-скоро нова интердисциплинарна област, т.е. не само в маркетинга, но и дори в невронауките. Може да се приема, че е научно направление. Най-общо казано, използва медицински технологии, както електроенцефалографа в случая, с които ние записваме някакви физиологични реакции на изследваните лица, докато те извършват някакви задачи или докато не правят нищо, също така е възможно. Докато гледат телевизия, спят, какво ще могат да правят. Всякакви задачи могат да смятат, да четат, да пишат, и така нататък. В случая, това, което виждате там като активност, мозъчна активност е с стимулите от залата. Това, което тя вижда, чува, когато мигне, както виждате, се променя цяло картината. Това означава, че наистина това е нейната мозъчна активност. Ето в случая. Не е запис. И е изцяло безвредно, безопасно, неинвазивно и може би и приятно. Ако не ти се доходи до тоалетно. Други такива методи са ядрено-магнитния резонанс или функционалния ядрено-магнитен резонанс. Две технологии, много скъпи. В България ги има само в някои болници и поликлиники. Това е така наречения, може да сте виждали една тръба, в която човек влиза цяло, който сканира цялото тяло. Съвсем друга технология. Тя дава по-скоро моментни снимки през определен период от време, докато тук имаме онлайн. В момента имаме запис на всички стимули, които обработва мозъка на респондента. Още невромаркетинга дава информация за това как реагира потребителя на различни стимули, като цветове, опаковки, лого, мото, комбинации от всякакви такива стимули. И интересно е, че при този тип изследвания, които някои автори наричат маркетинг ресърч 2.0, можем да избегнем субективността на отговарящите. Тоест, ако попитаме човека харесва ли този продукт, той може сега да реши да ни излъжи, ние няма да разберем. Според американските изследователи, поне в 50% от маркетинговите изследвания, респондентите лъжат, преувеличават, изкривяват, зависи от настроението им. Дори се правят такива тестове, които показват, че респондентите през лятото дават едни отговори, през зимата дават други отговори. Същите респонденти на същия въпрос. И се оказва, че те се влияят от това дали вали дъжд, дали гледа слънце, дали е студено или топло. Това влияе върху техните възприятия и съответно върху техните отговори. В случая не може да бъде излъган апарата, или има реакция, или няма. Това е идеята и разликата. И е хубаво и двете, и едно, и две, т.е. и изследвания едно и изследвания две да върват заедно, т.е. невромаркетинга да допълва традиционните такива изследвания.
Естествено, ползата и резултатите са подобряване на кампаниите, подобряване на продукта, подобряване на имиджа в съзнанието на потребители, проверка дали има резултат една кампания във времето. Споменах вече за биология на купуването на Мартин Линдстром, имаме и на български вече. Ние така най-много харесваме неговото определение. Той казва невромаркетингът не е за имплантирането на идеи в мозъка на хората или насилването им да купят нещо, което те не биха желали, иначе да купят. Той е за това да открие онова, което е вече в главите ни, т.е. нашата покупкология. Или неговата книга се казва, както виждате, Buyology. Покупкология или нещо подобно на български. И това е и нашата цел. В случая тя не е изследването, за което Стоян ще разкаже, не е комерциално. То е чисто научно. Идеята е да проверим какво въздействие имат рекламите върху съзнанието на хората, чрез техните мозъчни реакции. Няколко извода само искам да ви кажа, до които достига Линдстром в тази книга, която ние ще поделим след малко. Той може би ползва и други източници, но казва, че забележили сте, че каквото и ново нещо да си купите, дали ще е кола, кожен офис стол, телевизор, дреха, в много случаи новото нещо мирише еднакво. Тоест колата мирише като стола, като телевизора, всички нови неща миришат еднакво. Има ли такова нещо? Той казва, съжалявам, че аз трябва да ви го кажа, но те ги пръскат с спрейове, за да миришат наново. Нищо не мирише така, както мирише, когато си го купите. Завода на склада не мирише така. Последното нещо, което се прави в завода, което се произвежда, е да се напръска с спрей, за да мирише наново. Защото това усилва възприятието на хората и когато ти влезеш в нова кола, там задължително трябва да мирише наново. Иначе това сетиво обоняние в случая не ти въздейства допълнително. Също така, обърнали сте внимание, че когато влезете в магазин за дрехи и обувки, много държат вие да пробвате, да облечете, да премерите, да пипнете. Така добавяме към зрението, добавяме обоняние, допир, т.е. допълнителни сетива и много по-вероятно да си купим нещо, отколкото само погледаме. Това е със сигурност доказано и ето да кажем, такива вериги като H&M го знаят много добре. Миризмата се нагажда към ДНК на потребителя, със сигурност не е вярно, няма такава технология все още, но много парфюми и козметика се продават с тази реклама, че миризмата на парфюма се нагажда към вашето ДНК. Няма такова нещо, не е вярно. Резултатите от сканирането, това, което видяхте може би в началото този клип, който ви показахме, показваше изследването, което е направил Линдстром. Резултатите от тяхното сканиране на повече от 2000 човека показаха, че предупреждението върху цигарите, че пушенето убива и така нататък, не само не възпират пушенето, ами обратно те активират nucleus accumbens. Това е един център в мозъка, който е отговорен за удоволствието. И когато се активира nucleus accumbens, ние изпитваме удоволствие. Има такава пряка зависимост. И когато един пушач не е пушен давно, да кажем, и види само надписа му покажем пушенето убива, това по някакъв начин му доставя удоволствие и му се допушва още повече. Това показват неговите изследвания, прочетете и в книгата, описано е много подробно. Така че ето това са резултати, които няма как ние с пушите или харесвате или с такива конвенционални въпроси ние няма как да знаем. И естествено класическата битка между тези два бранда. Първия, може да кажем, физиологичен тест в света е проведен именно заради конкуренцията между Coca-Cola и Pepsi в един мол в Сиатъл. Попитали потребителите още през 1973 година, попитали потребителите така наречените слепи тестове са ги дали, които са ги попитали, това е напитка 1, това е напитка 2, пробвайте и ми кажете кой ви харесва повече. Тези резултати са съвремени, които сега ви показвам. 73-та е било така. Хората пият едно, пият две и казват, две ми харесва повече. 2/3 харесват Пепси 2, 1/3 харесват кола на вкус. Обаче, когато им разкрием, ето това е кола, това е Пепси, се оказва точно обратното. 2/3 казват, че кола е по-добра, а 1/3, че Пепси е по-добра. Вижте колко е голяма силата на бранда. Значи потребителите не оценяват по вкуса, ами по силата, т.е. емоционалното въздействие върху тях е много силно, именно на базата на имиджа на бранда в тяхното съзнание. Ето съвременни резултати, пак сляп тест за диетични напитки. Вижте, когато на сляпо, когато пият, 44% предпочитат кола на сляпо, а 65% когато вече знаят, че това е кола. И за Пепси е същото. Има и такива, които не намират разлика, естествено. И последно, параидолията е един ефект, който е забелязан от учените отдавна. Това е ефекта, заради който ние във всеки непознат обект, мозайка, някакъв образ, търсим да видим първо лице.
Така работи човешкото съзнание, че каквото и да види като непозната комбинация, търси първо да види някой, да разпознае някакво лице. И тази пара идоли работи много добре днес в много бизнеси. Ето вижте, Toyota Prius всяка се усмихва. Това не е случайно. Тя е първия хибриден автомобил и най-популярният в света. И съответно тя е user-friendly, с природата е приятел и така нататък. Естествено е да се усмихва, нали? Нормално. Това е пара идоли. Или пък това. Доказано е, че спортните скъпи автомобили трябва да бъдат намръщени, да гледат сърдито, така се харесват още повече от потенциалните им потребители. Защото ако се усмихва, не е, ако си го асоциираме с друг тип коли. Разбирате ли? Или този прототип BMW Gena, който би трябвало да изглежда така. Тоест усилваме ефекта на пара идоли за сега. Една добавка към невромаркетинговите изследвания са тези изследвания, които проследяват очите на респондентите в едно изследване. Вижте, Facebook стандартен, какво гледат хората, там където са по-ярките цветове, са точките, в които хората гледат по-дълго и по-често. Къде гледат хората най-често? Първо гледат едно, после 2, 3, 4, 5 и така нататък. Съответно имаме и, когато има реклами, отворене, да кажем, сайта на Pepsi или на Cola, вижте какво виждат. Черното не го виждат, виждат само точките, които са видими и за нас, и веднага превключват на друго място. Колко секунди отнема всяка част от сайта и така нататък. И имаме едно клипче. Една американска компания много интересно е организирала провеждането на тези проследяващи очите изследвания. Какво се случва вкъщи? Всеки може да участва. What if you could foresee how people will react to your ad before it's published? Eye-Track Shop, an online eye tracking service that lets you know how your What if you could foresee how people will react to your ad before it's published? Eye-Track Shop, an online eye tracking service that lets you know how your ad, banner, or website is perceived by customers across the globe within 48 hours. How do we do it? Respondents from all over the world give you all the necessary answers from their webcam-equipped computer. You give us the ad that you want to test, and we send it to the respondents. Their eyes are calibrated. They see your ad and answer a few simple survey questions. We collect the results in a benchmark database and measure your ad's effectiveness. It's presented to you in a full report, all within 2 days. Foresee the future at eyetrackshop.com. И предстои следващия клип за награда. Награда за наблюдателност. Гледайте клипа, след това ще ви задам въпрос. It's easy to miss things, to overlook things that are right in front of you. It's part of the human condition. Let's assume that you read through your insurance contract, and being the meticulously cautious, I want to know what I'm covered for kind of person that you are, I've no doubt that you would have. Could you have missed something important? Overlooked something amidst the Latin clauses and the different sections, subsections? Well, yes, no, maybe. Now, based on your answer, and our aforementioned flawed human condition, what if I told you that Floyd's uniform has changed 4 times while I've been talking to you? 4 times. Ще ви разкажем поне историята. Значи, както видяхте, това е една застрахователна компания. Тя обаче беше изкопирана много интересно от една друга компания от Латинска. It's so easy to ignore important details, especially when they're right under your nose. How often have you looked at a Nando's menu? Studied, scrutinized it? Could you have missed one of the many meals they have on offer?
No? Yes? Maybe. It's easy to overlook great meals, especially when there are so many to choose from. Don't believe me. And tell me, did you notice the meal beside me changed 3 times during this ad? It's been brought to our attention that a certain fast food chain has cribbed our commercial. Under normal circumstances, we'd be upset, but frankly, we're flattered. And we're prepared to overlook this indiscretion if the aforementioned fast food chain follows these instructions. By 4 p.m. Thursday, we'd like the following delivered to this address. 62 lemon and herb half chicken and chips with coleslaw, 12 kids' meals with chips and toys, 74 hot sticky toffee puddings, 74 assorted cold drinks, and a Portuguese salad. It's a small price to pay, all things considered, and we're sure you'll accept this challenge gracefully. Or are you chicken? Интересното е, че почти нямаше шанс някой да види, че твоят си е сменил униформата 4 пъти. Първо и защото забиваше, и второ, защото евентуално ако вие четете субтитрите и слушате какво се говори, ние гледаме вниманието ни съсредоточено там отпред, както беше с картите. Изберете си една карта, вие запомните вашата карта. Няма ли я? Няма я и край, продължаваме нататък. Не ви давам възможност да осмислите защо е така. Беше същия ефект тук. И тъй като със сигурност ще имаме много въпроси, ще да дарим книгите после за оригинални и интересни въпроси. Заповядайте. Стена ще продължи сега. Аз благодаря на Стани за изложението до сега. Тук рязко ще променя изказа и ще отидем заедно на едно по-различно ниво на възприятие и въобще на обяснение на проблема, възприятие на реклами, стимули, лога, купуване, харесване. Както стана в началото дума, каква е целта? Да накараме потребителя да купува. Но това е много трудно да бъде изследвано с помощта на медицинска апаратура и научни методи. Защо? Не защото методите, алгоритмите не ни позволяват да правим връзка между външен стимул и това, което се случва в човешкия мозък. Доколкото го разбираме, ами това, че всъщност никой не ни казва от производителите и от компаниите, които продават, всъщност след коя реклама те са получили най-голям скок в продажба. Това е информация, която практически не може да бъде намерена. Това беше и нашата първоначална идея. Ако може да намерим тази информация и вече с тези на базата на успешно продаване и успешно продаван продукт след рекламата и по-неуспешно продаван продукт след друга реклама, така да класифицираме рекламите, но това не се получи, така че по-нататък всъщност ще говорим за субективно харесвани реклами от нашите респонденти. Ние следвахме 62 души, всичко на всичко, в един доста комплексен и много интересен експеримент, който ще бъде нашата последователно. Но откъде да започне? Значи наистина ще започна от начало, когато са стартирали всъщност когнитивните науки, когато психолозите са започнали да се опитват не просто да интерпретират, да някакви изказвания или някакви състояния на свои пациенти, а са започнали да изграждат парадигми и да измислят условия, при които те стимулират
хората и мерят нещо, някакъв параметър, който се променя в техния мозък, всъщност това е слизане едно ниво надолу. И тук аз ще си позволя по-нататък да употребявам някои думи, които обаче вие не трябва да разбирате в стандартния контекст, в който сме свикнали да разбираме в разговорната си реч. Всъщност всичко може да бъде стимул. В началото стимулите са били възможно най-елементарни. Специално това, което ние ще използваме, ще използвали, това са зрителни стимули, слухови стимули. Обоняние, вкус, осезание не сме използвали, макар че те също са изключително важни, но това, което всъщност започва да правят учените в началото, е най-прости, много добре контролирани в лабораторни условия стимули. Значи, ето тук може да видите пример за една пространствена решетка. Тя е контрастна с една пространствена честота и с втора, по-висока пространствена честота. Това са изключително елементарни стимули. Тук изсветлеността на екрана по принцип е една и съща, контраст е един и съща. Единственото нещо, което е различно, това е пространствената честота на стимулите. И когато този стимул бъде повторен доволно на брой пъти и се записва този стимул с географска активност, ние може да разберем какъв е принос и въобще какво е променил стимула в работата на нашия мозък. Така, но що е стимул? Форма, тя е съвкупност от ужасно много параметри. Тази книга е комплексен стимул. В момента, както ме гледате мене, аз имам цвят, аз имам контраст, аз имам форма, движа се, говоря, изключително сложен за преработка. И ако искаме, ако някой в момента записва или анализира моята мозъчна активност, от друга страна, защото вие сте стимул за мене, няма да може да каже дали моя мозък в момента реагира на хората от първия ред или на нещо, което се случва отзад. Още повече, че прожекторите са изключително силен светлинен източник, те ми дразнят ретината и в момента ми възбуждат отзад оципиталните зони на кората на период. От друга страна, при друга осветленост всичко ще е различно. Всъщност стимули, всеки един от тези параметри, когато говорим за слухови стимули, силата на звука, честотата, промяната в ритъма, те водят и до съответната промяна в нашия мозък. Аз тук много се колебая дали как да го изговарям, дали да е промяна в работата на нашия мозък или да говоря за електроенцефалографска активност. Предпочитам първото, но по-нататък. Ето може да видите тук по-комплексни стимули. Това са човешки лица. Тук не говорим за някакви решетки, съвсем елементарни геометрия. Вече тук имаме човешки лица, които изразяват емоции. Ако забелязвате в реалния експеримент, всичко, което може да бъде дистрактор, нещо, което може да ни отвлече вниманието, е маскирано. Така че физическите характеристики на самия стимул да са максимално близки и когато ние получим резултати, да не кажем, то може би беше заради това, може би беше заради онова. Тук също цвят, тук съм сложила една Кока-Кола, винаги всичко се случва с Кока-Кола, аз не знам защо, оглъчен съм от рекламите. Но така или иначе, тези картинки могат да бъдат използвани за стимули, но това са вече още по-комплексни стимули. И така, лека по лека, идеята, която исках да, всъщност посланието, което исках да предам с предишния слайд, беше следното, че когато ние гледаме телевизионна реклама, ние имаме и визуален ход, и слухов ход, и това да се направи наистина хубав, задълбочен анализ и да се кажат някакви категорични неща, е изключително трудно. Винаги ще се стигне до дебат, до една много сериозна дискусия, т.е. проблема с анализа на сложни стимули, как те да тестват на мозъчната поне, въобще на човешките възприятия, много дълъг път, който трябва да минеме като наука. Но така, какво мерим с ЕЕГ? Това, което всъщност направихме в проекта, е когато хората гледат телевизионни реклами, да измерваме тяхната електроенцефалографска активност. Това, което може да видите тук при любов, значи тя с електроди по главата, мерим и пулсовата честота, очни движения,
решение, защото се много изненадат после да... Не защото следиме къде гледат, това нещо не така само с това електроди около очите, не може да го направим. Но когато тя мига, всъщност става много по-голяма като амплитуда активност и тя контаминира, т.е. тя замърсява нашите геотежни, това ни помага да си чистим артефакти. Но какво мерят тези електроди? Може да си го представите като едни микрофони, т.е. сме на покрива на блока, имаме бетон и трябва да послушаме какво си говорят хората на това. Всъщност, какво се случва отдолу? Тези, които искаме да чуем и тези, които реално трябва да чуем, това са пирамидните клетки в нашата кора, които заради архитектурни и заради други техни особености всъщност са възможни за запис. И то не всички пирамидни клетки, значи това е една надремната кора, но не всички клетки, а само тези, които са, значи намират се в тази зона, реално тези, които са перпендикулярно разположени нагоре към кората. Тези, които са успоредно, и за тях електроенцефалографията е абсолютно сляпа или глуха, както двете метафори предпочитате, но тяхната активност може да бъде записана с друг метод, наречен магнетоенцефалография, но в нашия експеримент ние за тези метни клетки сме били абсолютно глухи, записвали сме само активността на тези. Сега, въпросът е тогава, т.е. откъде знаете какво се случва по-надълбоко в човешкия мозък, защото работата на тези клетки, на тези пирамидни клетки, всъщност тя не е автономна, те не си седат така самоцелно сами за себе си в колата, нещо да си предават информация за съседите. Всъщност тяхната активност много синхронно се модулира и се влияе от подкодови структури, от най-различни ядра. За наличието на такава активност, промените модулиращи влияния горе върху тези пирамидни клетки. Това е много хубава метафора. Тук може да се представите, това са пирамидните клетки, отдолу имат възходящи влияния. Значи това е буквално като митинг. Мисля, че като гледам ми се струва, че е Втората световна война. Тук имаме хора, които са се събрали на площад, тук имаме трибуна. Всъщност, пирамидните клетки са това. Хора. Ние записваме тяхната глъчка, тяхното жужене. И понеже когато те не говорят синхронно или не реагират синхронно, не се чуват добре, като ние записваме много слаб амплитуда сигнал и по-високочастотни, абсолютно аналогията се следва. Колкото по-високочастотен става сигнала, толкова по-малък и влиза в шум, ние не можем да запишем. Нали, надежда е и около 70-100 Хц нагоре никой не дава никакви гаранции, но в момента, в който имаме някакви синхронизиращи влияния от подкодовите структури, т.е. добавят се тия от трибуната и накарат хората да скандират нещо, тогава вече се види голям шум, голяма активност и ние сме в състояние да запишеме по-ниски честоти. Това нещо може да видите при EEG на любов. Когато скочи амплитудата, може да видите, че сега в момента го няма, но по-нататък предполагам, че се появи. В някакъв момент по-ниските честоти всъщност са свързани, не сега тя мига. Тя мига прави, това е от лъчните движения всъщност. Замърсяването. Така, по-ниските честоти са свързани всъщност с тези модулиращи влияния на подкодовите структури. Така, същото нещо може да си представите, буквално пак аналогията. Тук все едно записваме един хор. Ето тези успяваме да ги запишем с EEG, за тези сме глухи, тях не ги знаем. И ето го диригент отпред, който е човекът задаваш ритъм и всичко на целия оркестър. Но така или иначе, да не излезе само, че диригентът е най-важен, през цялото време има обратна връзка и взаимодействие между подкодовите структури и кората. Да. Друго нещо важно, което е, и никога не може да сме сигурни за отделната активност или отделната песен на един отделен неврон. Всичко, което правим, това е сумарна, добре синхронизирана в пространството, в някаква околност от кората и във времето активност на възбуда или на притиска. Може би още няколко думи за EEG като метод. Значи, изобразяващите методи имат много добра пространствена разделителна способност, т.е. може да кажем къде в обема се случва нещо. Има лезия, има, примерно, не дай си Боже, някакъв тумор, спокоен кръвоносен съд или някаква промяна в структурата и да сме много точни къде се намира. Всъщност ние обаче не може да нямаме добра времева разделителна способност.
примерно ядрено-магнитния резонанс, той прави снимки. Дали функционалния ядрено-магнитен резонанс, който е бърз, не може да му се свали честотата, на която се правят снимки, толкова колкото всъщност е свалена честотата на дискретизация на едно ЕЕГ. Голямото преимущество на ЕЕГ е добрата времева разделителна способност. Ние може да търсим и да намираме някакви процеси и събития в рамките на милисекунди, десетки милисекунди. Така, конкретно, всъщност, електроенцефалографската активност е разделена на честотни диапазони. Значи най-ниските честоти от половини до 4 Hz се наричат делта, между 4 и 8 тета, 8-12 алфа, 12-22 някъде бета 1 и между 22 и 35 бета 2. Има различните изследователи, различните учебници, малко мърдат с половина Хц границите на тези честотни диапазони, но така или иначе това е в общи линии. Какво е важно? Малко неща, които са констатирани от други научни работници преди нас. Значи този експеримент, който в момента ви показвам, какво представлява? Хората гледат една телевизионна реклама и това, което се оказва, че вниманието и активността на мозъка е била повишена в първите 5 секунди, след това намалява, и в последните 5 секунди отново имаме повишено внимание. Какъв изводен може? Ако нещо искате да кажете или да покажете, казвайте го или го показвайте в началото, или го показвайте в края на рекламата. По средата някак си е като сляпо петно. Хората просто байпасват всички събития. Това е констатация сама по себе си, ценна информация и следващото нещо, което ще ви покажа е един друг експеримент, който показва как може да си осигурим вниманието на зрителите и през този междинен период от време, когато хората просто не гледат рекламите и ги пропускат. Това е една реклама на Sony Bravia. Значи стани само кажи къде клипчето. Къде? Ако искаш да я пуснеш. Сега, за да истинско, просто ще ви покажем рекламата на Sony Bravia. Тя са едни много красиви топки, които падат по склон. Може би някои от вас вече се сетиха. Така. Значи, може би някои от вас вече се сетиха, дори се засмяхте на жабчето. Какво се оказва? Оказва се, че тук хората са следили нивото на емоционална реакция. В момента, за съжаление, не мога да ви кажа кой параметър точно са мерили, но да им се доверим. В началото, наистина, първите няколко секунди, човекът е внимавал, реагирал, това е било важен стимул за него. Без значение, да се вали, тук не може да обвиним контраста, цвета, много по-сложно събитие, отколкото някакъв прост стимул. Отново имаме накрая на рекламата, най-много очакваме какво следва. Но, както беше демонстрирано в предишното изследване, всъщност нямаме някакъв статистически значим, смислена промяна в емоционалната реакция, като в момента, в който се появява жабчето, активен цвет точно това символизира,
статистически значимо увеличена положителна емоционална реакция, която започва да се появява и в следващите фрагменти от рекламата до края. И другото, значи това е ето тук, жабчето започва и до края си върви увеличение, така, по-доброто внимание, по-добрата емоционална реакция спрямо рекламата. А в момента, в който нямаме жабче, хората просто си проспиват цялата реклама почти до финала. Големият извод е, че в някакви моменти от рекламата могат да бъдат сложени фрагменти, добре позиционирани, които отново да върнат вниманието на зрителя в играта. Тук малко за разнообразие. Така, тотално сменям темата. Прилича ли ви на нещо познато? Така, LG, нещо друго? Пакман каза човек. Победител. Даваме му награда. Да. Точно това е. Ето тук, за тези, които не са се сетили. И накрая. Пукман, Пакман, без значение, но това е от една популярна телевизионна игра, всъщност герой, който абсолютно като фрагменти си прилича с логото на LG. Това е книга, на която Стилян е редактор на превода, това не сте правила на мозъка, това е наблюдателност. Така, и вече конкретно за нашия проект. Значи това, което ние искахме да направим в началото, както ви казах, да преценим, т.е. да намерим някакви параметри, които ще ни кажат предварително дали рекламата ще успява да продава или няма да успява. Понеже не намерихме реклами, които сме сигурни, че са накарали хората да продават, ще направихме това, което е възможно. Всъщност параметри, които са свързани с нивото на харесване на съответната реклама. И наистина успяхме да намерим такъв набор, не означава, че това са единствените параметри. Така, алгоритъма на работа, всъщност какво се случва? Човек идва в лабораторията, ние го информираме преди това, че това ще бъде изследване, че ще гледа телевизия, но това, което му казвахме през цялото време, че той ще гледа новини. Рекламите бяха пускани като рекламни блокове между новините и инструкцията в началото беше: внимавайте, за новините те са важни. Слагахме им електроди на главата, карахме ги да подпишат информирано съгласие, ако взема нещо да се случи, да сме невинни, и пускахме телевизора. Значи, минаваха новините, следваха реклами, след това още веднъж новини, след това още веднъж реклами и тогава казахме стоп. При този стоп взимахме интервю, разпитвахме хората както за новините, така и за реклами. И в този момент вече ние разкривахме истинската цел на експеримента, че нас не интересуват именно рекламите. И след интервюто пускахме рекламите още веднъж, трети последен път, като инструкцията тук беше да гледат целенасочено рекламите, да внимават, и им обяснявахме, че когато свършим това трето гледане, вече съвсем ще ги разпитаме сериозно какво са запомнили от реклами. Накрая хората попълваха психологически въпросници, които се надяваме да ни помогнат по-нататък при намирането на някакви допълнителни зависимости. 11 реклами имаше в нашия рекламен блок, значи тук можете да видите какви Coca-Cola, Лекип, New Yorker, Pepsi, Mercedes, Volkswagen, до Volkswagen и за Zoo Condoms, всичките са на английски. Това е важно да го кажа, без обаче някаква специална английска реч, така или иначе обаче рекламните послания излизаха на английски накрая, и 3, които бяхме подбрали от българска колекция, на Intel, на Garnier, тя е адаптирана на български, и на Croissant 7 Days. Това бяха 3 български реклами, които всъщност всеки един от респондентите беше гледал и преди това. А от останалите, сега вече някои не бяха гледали нито една от останалите, някои се бяха запознали с тях. Така, ето това, което всъщност любов на живо тук седи, може да я видите. Това представлява отгоре скалпа, електродните позиции, фронтално, в лява хемисфера, централно, в дясна хемисфера и отзад един париетален електрод.
само с 5 електрода си служихме. Защо? Защото първо самата технология на провеждане на изследването ни се щеше да я редуцираме до около час. Повече от час вече става неприятно и когато респондента се изнерви, това е много голям фактор, който можеше да ни изкриви експерименталните резултати. Това, което ще ви покажа по-нататък, всъщност е различията и промените в електроенцефалографската активност в различните честотни диапазони в зависимост с нивото на харесване на телевизионните реклами. Така, това тук ви го разказах. Този слайд. Тук може да видите как може да бъде анализирана по принципа една енцефалограма. Ето, ако тук дойде някакъв стимул, повторих го много пъти, може да забележите всъщност промени в съответния честотен диапазон. Как изглежда енергията, това е честотно разложение, но това не е в момента толкова важно, по-нататък ще разкажа повече. Сега, как класифицирахме рекламите? Всъщност най-харесваната от всички реклами беше тази на Мерцедес. Най-малко харесваната тази на Гарниер. Много странно, поне от моя гледна точка, защото рекламата на Гарниер изобилстваше с най-много показване на надпис Гарниер, с споменаване на думата Гарниер най-много пъти, като тук е важно, освен че женски глас произнася Гарниер, също така и мъжки глас произнася Гарниер. Тоест всички възможни трикове, които можеше да бъдат приложени, човек да му се впечата в съзнанието Гарниер, може би си и впечатало, но хората реално не реагираха позитивно на тази реклама и тя беше оценена най-слабо в сравнение с останалите. Освен най-силната и най-слабата, още една реклама, важно да я спомена, това е на Zoo Condoms. Всъщност, това е рекламата, която нямаше така средно ниво на оценка. Или хората я оценяваха много високо, или оценяваха много ниско. Какво представлява рекламата на Zoo Condoms? Всъщност това е едно малко дете, което ходи в магазина с баща си, стига до чипса, взима чипса, баща му казва няма ли ядеш чипс, то се почва да крещи, пищи, чупи, бута, прави всичко на терманал, съответно бащата е засрамен, паска се за главата и в момента, в който и продавачки и всички го гледат, той съжалява за сина си, за целия си живот иска да се самоубие, се появява ползите презервативи, за Zoo Condoms. Тази реклама или беше харесвана много, или не, въобще беше казана това лоша реклама, т.е. вариацията в оценката на тази реклама беше най-голяма. И тук Мерцедес двойно победител, вариацията в оценката на Мерцедес беше от друга страна най-малка. Т.е. хората стабилно най-много се харесваха рекламата на Мерцедес. Отново тя с най-високата оценка, с най-малка вариация, Гарниер най-ниско оценен и с най-голяма вариация в оценката, плачещото дете и за Zoo Condoms. На Мерцедес рекламата трябва да е накъде. Надявам се да се лейне това път като хората. Значи заслужава си да я видите. Насича видеото много лошо, разминава се видео и звук, целият ефект от рекламата се изгуби. Но така иначе спирачките на Мерцедеса накараха нашия герой да измами смъртта и да един гърди напред. Едновременно с това долу можете да виждате и време честотно разложение на една от електронните позиции на енцефалографския запис. Имам кабели, ама спокойно.
спокойно, това ще държи по още 20 минути. И да падне, нищо няма да настане. Кажи за правото му показва. Стилността на един човек вървеше в обърнете вниманието на правоъгълни чедове. Тоест имаше на стимулите от рекламата, имаше и реакциите, които ние сме записали. Долу. Да, и се забелязва при силните стимули, там където има изненади и обратно, там имаше най-силна реакция. Но като клипа насича и съжалявам, за това бяхме подготвили повече от 10 видеа и нищо не върви като хората, се гледаме просто. Така. Сега от тук нататък вече има няколко слайда, които това са наистина резултат. Всъщност това, което по-нататък ще гледате, е корелацията между степента на харесване телевизионната реклама и определен електроенцефалографски параметр. Значи това, което сме смятали съответно отделно абсолютния спектър на мощността на всеки един частотните диапазони, относителен такъв и съотношенията между частотните диапазони. Съжалявам, нали, тук много дълго време ще отнеме, за да обясня какво всъщност представлява всеки един от тези параметри, но това, което може да... Първият такъв хубав резултат е, че съотношението между частотните диапазони, това е бета едно веднъж и алфа, много добре корелират с тази най-харесвана реклама на Мерцедес. Значи това е доста глобална характеристика, тук всичко сме миксирали така или иначе, но това излиза в лява хемисфера и отново тук в централното отвеждане. Отново така висока корелация може да видите при Pepsi Max и от българските най-харесвана беше 7 Days. Така. Значи това едното. Съотношенията всъщност се оказват много важни. Второто съотношение между алфа-активността и тета-активността се оказва също, че така, свързано с степента на харесване. Обаче един важен ефект, нещо ново. Нашия принос. Всички знаете, че една реклама я гледате веднъж, 2 пъти, 3 пъти, 5 пъти. Значи при първо гледане тя може да е интересна, при второ гледане вече пак може да ви е интересна, при трето, четвърто, пето вече въобще я, така да се каже, усилвате и не ви прави никакво впечатление. Сега, както ви разказах, ние тук сме нашите реклами. Значи, всичко това отношение алфа тета практически се оказа важно. След малко да приключвам. Добре. Извинявам се. Така. Важно и предсказателно всъщност само при първо гледане. Тоест тук в момента ви изненадат, това е нещо ново, играе. Обаче при второ гледане, и дори вече когато хората бяха инструктирани нарочно да гледат и да внимават до всяка една от рекламите, степента на харесване вече по никакъв начин не кореспондираше с този параметр алфа-тета. Това, което обаче поне на мен ми харесва и това е важно, тук си заслужава по-нататък вече да задълбаем по-сериозно, че при първото гледане, друго едно съотношение, бета-2 алфа, по никакъв начин статистически значимо не е била свързана с степента на харесване, но вече при второ гледане и при последното трето гледане, там се появява една добра корелация, т.е. тук може да се окаже нещо по-универсално и по-предсказателно за това доколко хората при трето, четвърто, пето и по-нататъчно гледане всъщност биха харесали тази реклама. Така, другото. Вече, ако до сега говорих за относителен спектър, т.е. за абсолютен, сега за относителния се оказа, че тета-честотния диапазон, само че при нас отрицателно корелира, но във всеки един от случаите. Това много добре се пасва и с тази връзка, която бяха намерили екипа в първите 5 секунди и последните 5 секунди, отново там връзката беше с тета-честотния диапазон, но отново тета, особено тази, която е в фронталните региони, наистина е свързана с моментите, в които човек
събира някакви задачи с някакви числа на ум или полага някакво ментално усилие и най-вече с това състояние, при което ние потискаме всички външни стимули, за да се концентрираме върху нещо конкретно. Значи за това тетата. От друга страна се появи в моментите, в които човек започва да заспива. Просто потиска всякаква друга стимулация, за да отидем на друго място. Отново пак резултат, тета 1/4 диапазон в относителен такъв. Отново той при първо гледане се оказа, че е предсказателен за степента на харесване, но по никакъв начин това нещо не се потвърди при второто и нарочното гледане. Бета 2, обратното, при първото по никакъв начин, при второ и трето гледане се оказа, че има положителна корелация и сега не съм сигурен дали още съотношения, понеже наистина може би трябва да приключим. Това, което ще кажа за финал като обобщение, че бета 2 честотен диапазон, ето тук може да видите тези графики, ето тук при второто гледане и при нарочното гледане, и по-точно това е, ето, сега ще върна, ето тази лента между 22 и 35 Hz, всъщност нейната активност се оказва, че е най-силно свързана с степента на харесване на реклами. Колкото повече бета 2 имаме, толкова и на по-късен етап от при второ, трето, пето гледане на рекламата, може би хората ще продължат да я харесват, а това няма да бъде някакво първоначално впечатление. Така и за финал, преди може би днес. Само секунда, преди да приключим с презентацията, аз искам също да добавя, че оказва се, че вербалните оценки на потребителите, когато ги питаме как оценяват рекламите от 1 до 10 по скала от 1 до 10, като от 10 беше най-харесваната, 1 най-слабо харесваната, оказва се, че Мерцедес получава най-висока средна оценка от всички 61 участващи респонденти. И също така Мерцедес има и най-висока обща активност, най-висока обща сумарна мозъчна активност по време на гледане. И се оказва, че това е една много така висока корелация между вербалните оценки и физиологичните реакции на хората за тази реклама. И обратно, за Гарниер, за МТЛ, за слабите реклами, според нашето изследване слабите реклами, се оказва, че те имат и ниски оценки на хората, имат и ниска активност като цяло. Това са резултати, които са приложими вече и върху които може да се мисли да се правят изследвания допълнително за бъдеще. Тоест има някакъв резултат, който е доказуем в случая значим от нашето изследване. Нещо няма ли е друго? Така, аз предполагам, че може някаква дискусия да се получи. Да благодарим. Преди това трябва да... Искаме да благодарим на тези, с които нямаше да се случи нещо събитие. Първо British Council, Британския съвет. Благодарим, че ни поканиха, че организираха фестивала въобще. Благодарим на Университета на национално и световно стопанство, които финансираха цялото това изследване, купиха апарата и много други неща. Прагматика и Publicis Smart, където се набираха данните и се случваше всичко. Max Telecom, които да организираха интернета за днешния вебинар. Между другото, с нас имаше участници чрез вебинара, които участваха от къщи. В момента имаме въпроси от тях. На тях също благодарим, че участваха заедно с нас от къщи в събитието. На Webinaria BG, господин Петър Петров, за това, че организира вебинара и го даде възможност всички, които не са тук и са извън София, който между другото работим и са добра идея до година, по някакъв начин да се излъчват поне част от събитията. Ако е възможно. На учебната компания T-Shine, които създаваха тези тениски за нас, тази учебна компания на ТНСС, и на всички доброволци, които участваха в изследването, 61 човека, тук в залата има поне 7-8 виждам. Благодаря специално на вас. И на Любов Костова, която освен, че винаги ни е помагала и организира всичко това, това е доброволец. Геройски държа. Хора на този сайт, че има много повече, отколкото има сега, че има анализи, резултати, картинки, снимки и сега има някои неща, които може да разгледате. И сега, ако искате, задавайте смело въпроси или пък да започнете
първо с вебинара, те отдавна чакат няколко въпроса там. Да кажем два. Относно... Микрофон имаме. Къде имаме въпрос? Чуваме. Чудесно. Да, значи първият въпрос, който е от Жени Антонова е каква имам, когато говорихме за причината за притъпяване на усещането при децата, при сетивата, да. Знаем ли каква е причината? Това е първият въпрос. Аз не знам каква е причината, но ако намерите, потърсите с ключови думи, които са в презентацията ключови думи името на университета, в Германия ще намерите публикации, дори има преведени на български, където има доста повече научни статии, които обясняват какви може да са причините. Но причините сигурно са комплексни, аз съм сигурен. Най-вероятно децата се раждат такива, значи има нещо свързано с родителите им, с още предишните поколения, т.е. това е нещо промяна в анатомията и физиологията на хората вече. Тук не съм сигурен, че това нещо е правено буквално с пеленачета. Най-вероятно всякакви етични комисии са забранили това с децата малко, примерно, малко по-напреднала възраст, ако може така да се каже, за дете, но най-вероятно това е на повишение поток сетивна информация въобще. Или да го наречем еволюция. Но тук за това изследване не съм сигурен, но ако са хора, които са родени някъде в страна от третия свят или място, което е много по-спокойно, не гъмжи от магнитно натоварване, телевизия, радио, изнервени родители, може би резултатите няма да са толкова. Тоест няма да има тази разлика с 60-те, 70-те години. Да, можем да посъветваме да потърсят информация в интернет повече. С ключови думи, името на университета, мога сега само да... Секунда само. Да. Тюбинген, казаха колегите. Тюбинген университи в Германия. Добре, връщам. Да, другия въпрос. Относно експеримента, който показахте с БНВ. БНВ? БНВ. БНВ. Наясно ли сте, че 3 години по-късно през 1960 година Джеймс Вайкъри признава, че целият му експеримент, както и резултатите от него са напълно фалшифицирани? Не, аз не съм уясно. И дори да е така, няма проблем. Днес може да намерите много информация също в интернет. 25-я кадър работи. Ето, ако искате автор имидж ефекта на БНВ, го доказва, да. Дали Вайкъри го е направил, дали аз съм го направил, това е факт. Така че, дори да е вярно, не променя. Да. Ами сега сте вие. Давайте смело, ето само един микрофон. Аз как само за цигарите да питам и за тези предупреждения, в тях които пишат как точно ми действат ние, да пушим цигари и какъв трек точно ми прилага в мода. Знаете? Ами аз знам това, което пише в книгата. Знам, че 2100 човека са били изследвани и не са били на тези изследвания. Час. Точно така пише в книгата, да си спомням, но пушачите са държани 4 часа без да пушат преди това нарочно. За да може да ви покажат този надпис пушенето убива и подобните производните. Това да им въздейства. Съответно на непушачите да действа много по-малко или въобще не въздейства. Така пише. Аз мога да ви казвам само това пише в книгата в случая, така че не съм провел изследването и не знам никакви подробности. Самия Ник Кръм казва, че 7 милиона долара лични пари инвестира в това нещо, той вярва в този тип изследвания и мисля, че това е бъдещето на маркетинга и на изследванията в бизнеса. Така или иначе, това е много логично, именно да е така. Ако не се лъжи, имаше една, тук Стани ще ми поправи, ако греша, но тази кълбойска шапка, която беше експлоатирана в рекламите на Marlboro. И в всеки момент, в който видите човек с кълбойска шапка, веднага асоциацията е Marlboro и по същия начин. Тук специално тия цигари не убиват, но така или иначе за играчката с смъртта, с смъртта, всичко негативно, което реално много ни заобикаля. Когато асоциираш цигарите с нещо ще те убие или създава се асоциация, когато повтаряме едновременно и това, когато двата стимула върват заедно, винаги когато видим само един от тези стимули, много лесно ще асоциираме и втория. Така че логично е да
това да е вярно. Да. Някакви други въпроси? Любов, който иска да попита нещо. Е ли реално всъщност да се обърнат към невроспециалисти, хора, т.е. копирайтери, доколко това е реално въобще на този етап, за да се направи едно предварително проучване? Абсолютно е реално, поне според мен. Въпросът е, че от двете страни хората трябва изключително честно да си казват неща. Примерно отново, коя от твоите реклами ти доведе до... Не, имам предвид, изработвам реклама, подготвям реклама и идвам при теб за тест. Възможно ли? Има ли такива поръчки вече направени? Има такива фирми в Ейко, нещо, което наистина е полезното в цялата работа. Когато се изработва една реклама, първо прави се сториборд, рекламата се заснема и след това се монтира. Значи обикновено не се монтира само по един начин, монтира се по 2-3 начина. И ако някой си направи труда, може да я пусне чрез социологическа агенция, хората да оценят първи вариант, втори вариант, трети вариант. Това е изключително субективно, така или иначе. Тук ще направя още една... Въпросът е в тази система, извинявай, че се прекъсвам точно на този етап, защото повечето от нас сме участвали точно в такива тестове. По един или друг начин. Има ли случаи, в които рекламни агенции вече са потърсили невроспециалисти, за да се направи едно подобно изследване на вариантите на едитите? Има десетки лаборатории, медицини, които правят това нещо в света. В САЩ, в Япония, в Англия са най-напредничавите. Преди 5 години бяха пионери, сега има десетки агенции, които правят. Правят изследвания по различни начини. ЕЕГ, проследяване на очите, комбинират методи, ФМРА и разни други. Но никой, ако отворите сайтовете, че там няма тези подробни неща, които ви показваме. Няма резултати, така ние можем това, правим това и толкова. Тоест ноу-хау до какво се достигне, не знаем. На какво ниво са не могат. Кажа, да, това се прави. Ето това са жарата на Sony Bravia. Те пускат първия HD телевизор в света тогава. И тази реклама е била много важна. 80 000 гумени топчета в Сан Франциско получават разрешение да пуснат истински топчета и скъпа реклама, заснета с той не знам колко камери и всичко това на един момент трябва да се случи. И жалбата е решаваща дали да я монтираме или да няма монтираме. Търсим нещо, което тъй като вниманието да не да пада, и накрая трябва да видим вниманието, че да видят, че това са неправилно. Това е такъв експеримент. Да довърша с полезната парадигма. Всъщност, когато има 3, 4 или 5 готови заснети реклами, т.е. една и съща реклама монтирана по няколко начина, с помощта конкретно на ЕЕГ може да се разбере при коя от рекламите на финала, рекламното послание или рекламираната марка ще бъде наистина забелязана и най-вероятно наистина запомнена. Защото всеки от вас е гледал най-различни реклами, но понякога се сеща историята на рекламата или не подробности от рекламата, но не помни какво се е рекламирало. Тоест ние абсолютно ще сме в състояние да кажем, ето тази реклама, дори да проспите рекламата в момента, в който трябва да се види, примерно, сачи или леки, или каквото и да било. Вие тогава ще му обърнете внимание. От тия 5 реклами, да речем, четвъртата реклама ще бъде тази, на която рекламното послание ще бъде най-забелязано, докато другите останалите 4 просто няма да свършат тази работа. Моят въпрос е за чистотата на резултатите. Кой говори? Аз говоря. Ние слушаме. Здравейте, двамата. Знам, че електроенцефалограмата е много важно при какви условия била направена, за да бъде изчислена мозъчната активност на един човек, в случая 61 човека. Е необходимо те да бъдат двама, поставени в сравнително еднакви условия, например сутрин, обед, вечер, каква часова зона, това е едно. Второ, дали са били разследвани, когато говорим, пускаме телевизора, вие присъствали ли сте в зала? Много е важно, когато човек е сам, да знае, че наистина е сам и не е наблюдаван странично. Човешкото око се разсейва, знаете, много по-добре от мен. И още един въпрос, възрастовата граница. Всяка фирма прави реклама за определена целева група, която се върши определена часова зона на медиа, електронно обикновено. И с тези 62 човека, в
Защото граница са години 25-45 и по-млади хора и така, благодаря. Аз ли да отговарям? Така, първо. Вечер след 4:30-5. Практически всички си следвани в този часови диапазон. Може би има 2-3, които не са в това време. Значи, след 5 часа до към 8-8:30 понякога сме изследвали няколко човека един след друг. Така че се е случвало да останем и до 8:30. Това нещо сме го взели предвид, защото като цяло хората се прибират в този момент от работа и тогава сядат пред телевизора. Другото поравно, значи през 62 поравно са мъже и жени. И другото отново поравно хора между 20 и 30 и между 30 и 40 години. Това не е възрастовата група, всъщност между 20 и 40. Всъщност те гледат 61. Хора 61 са, със сигурност. Объркаха така 62. Също така, те бяха сами в стая хората, това, което питахте. Сами, но ние ги гледаме през еднопосочно огледало от другата страна. Те знаеха, може би или не знаеха, някой не разбраха. Но може би има значение, да. Условията бяха нормални. Така се провежда навсякъде това изследване. Хората са сами, значи никой не им седи на главата така или иначе. Това обаче, което е важно, да не кажа всички, но почти всички знаеха, че са наблюдавали. Освен това ги заснемахме с видео постоянно. Цялото време бяха заснемани. Имаме 120 часа видео, примерно, това изследване. И един последен въпрос. Аз искам да ви попитам, видяхме всички, че българските реклами бяха на края на трансляцията. Не смятате ли, че се е получило някакво изкривяване от гледна точка на това, че хората, които сте изследвали, са били експонирани на тези реклами преди това? Да. Със сигурност, тук сега да не сугестирам, да не излезне, че с някои от рекламите или някои от компаниите са заяждани, но така не, че наистина Гарниер беше на ниско оценена, но от друга страна пък 7 Days беше много добре се държеше по трасето и двете са български. Не може да се обобщи, че всичките български са така, нали, тотално... Това ми има един въпрос само. Има и друго нещо, вижте, ние пуснахме 3 български между най-добрите реклами за миналата година. Това са най-добрите, те са взети от блока, от рекламите от Супербол, които са най-скъпите реклами за годината и всички, които рекламират по време на Супербол, се стараят това да има наистина най-добрата реклама за годината. Тоест нормално е и най-добрите български реклами да бяха взели, пак ще да бъдат с висока разлика, висок контраст между най-добрите за годината в света. А с факта, че са български и хората са гледали преди това. Съгласен съм, да, категорично това е. И някои пак оценяваха много високо, въпреки че са и гледали. Но има значение, естествено. Сега, не случайно, да приключваме, но последни думи, не случайно в началото ми аз ви показах, тръгнах от най-елементарните стимули и някъде на там, вече дори при една картина, ако трябва да гледате една художествена творба, там типовете стимули и сетивния поток е толкова разнообразен и толкова голям, че наистина след едно определено ниво не може да му се хване края. В момента се очертава някаква рамка, подбират се параметри, измислят се условия. Това е абсолютно уникално и първо за България. Второто, което е дори някъде в чужбина, правите хората, те си крият ноу-хауто и аз мисля, че тия резултати са абсолютно приложими и по-нататък вече за тестване на реални реклами. Много излязохме извън времето. Благодаря на всички за търпението и съм сигурна, че ще отговорите на този въпрос. Ами остана само на наградите. Сега си спомня на кой